И какво става, хора? Днеска аз винаги ви, Георги, ще играем админ абюса в стила Брейнрод. И да, Брейнрод, които ми трябва за фюз. аз стоях до 1 часа и събрах масички и такива глупости. Тук при мен се крие тайната работа. Жора, както винаги, ако му се падне сок, се кора чупа клавиатура. Къде отида, бе? Кой бе? Ти? Защо моята база... Къде? Дали Ето. се сървърите на Roblox? Сменил. Какво? Елата. Не. Окей. Менкаме го. Мисля, че ми лъка. Охо, пускам. И чакайте. Комента там. Дай със себата да го трейдим. 1%. Давай, Жора. Къде е това? Нямам Лъки блок. място база. Там ще пресери. Дай ми бекона и яйцето! Върно. Да! Къде го? Милка, отиди в моята база. Не там! Давай. Айде, бе! Майко! Колко? Не, дай. Не пипай, ще бек, не пипай! Дай по пътя. Отивай на жого! Давай тук на моята. Или да знаеш, че го менкаме за плей, ако ти искам да ми дадеш за пари, аз ще върна. Това мой бавко. Ба. Не. Давам. Трябва мутация. Вилка на моето коеле. Давай. Айде! Трябва да го фанат. Какво? Клеймвам ли? Кажете само да клеймвам ли? Да. Къде бе? Да клеймвам ли това? Да, бе. Къде? Ама някой на моята база. Айде, ме! 30 милиона секунда! Някой на моята база! Вили му обре, ако не го купиш, ще има майка. Не, няма. 30 милиона секунда. Вили, извиняй, брат, не ти го прекупих, много съжалявам, брат. Бах ти тапак! Не. Брат, аре, стига сега. Някой на моята база. Отива. Ще го прекупваш ли? Не, аз чем. Аз съм тука. Но моля се, прекупай го, моля те, брат. Не трябвам много пари. Брат. Брат. Опуснахте ли? Къде ми е базата, бе, брат? Къде ми е базата? Къде бе? Не, оставете го така да ходи по това, бе, брат. Купувам го към моята база. Не. Себа, моята база. Бабили на тебе от началото брен от колко пари си печели. Не! Ще го пусна! Майка ти деба! Не, майка ти деба! Шибаната машина! Деба, Опусна ли го? Да, опусна го, деба. Вилка, ела си вземи твой... Хубав е брен, Ала не го давай, бе, не приси. Хубав е, брат. Бате това. Майка ти мръсна! Да, късмет на пилос. Очень гем, ще бъдат или брат, пак ще бъдат. Майка ти. Да, бе. Look, no, my hotspot. Какво? Или онова брайроче с интернета. Да, ясно и уяват. Ти, че ти боя, бе. Не съм луд. Той ми е бе майката на целия късмет, брат, къде ги? Дай ду. Чакай, той ми се е филзнал, бе, брат. Я се видя. Тимки.
Please. Sunt 65 minute, bau la Ja, daj te što od gasa, genijalno, za indeks. A ne, čekaj, ja mu udarim. Imaš. Da, udarimo. Vări napuplenia ta. Добре. Колко елефант, елефант. Dam, brat. Ai dam du normal, brat. Mai tot ne luăm pe la cu brat. Ba, как Ей, окей. Батара да се кува, бrat. Нещо време от купли каба, brat. Уплек. Оставяй го това. Опа, една мутация. Моля да за мен, ще ти имаш ги. Чакай, не купувай. Никой да не го купи. 20 милиона. Моля да за мен, моля. Чакай да фани някакви мутации, бе, бах му майката. Само с Георги трябва да купуваме, защото нашите бази са една най-взят себе си, брат. О! Отваряй! Върви. Към моята. Давай. Какво правиш? Аз съм на себата бейс. Жора, отваряй локи блока. Курамянко. Как бе? Ма то време за мен ли е сега? Да, бе. Аз ще Аз имам взема котки. Аз имам котки. Колко дава, бе? 20, брат. Дай го още една мутация. Не, бутна. Към моята, Бобо. давай, към моята. Дай към моята, защото... Белка, пази се. Така ще факта, бе. Не бе, защо той купил? Следно къде? Аха. Следно Да къде? бе, така. Да бе. Някой на бейсън. Не бе. Оф, брат, купувам го последен път това, брат. Лъки блока. Ара, брат. Къде го бе? Гледай ли? Къде? Трябва ми нещо, трябва ми някакъв време, не се бам. Не, паднах. Майка ти тега. Падам те са бавни, брат. Пачки. Ба, как ми лаги. Абе, брат. Дай. Yes? Ма не. О, това е. Oh my god! Oh, this guy moment. Какво бе? Ела само виж. Не тук. О май хер. Ти ми са база, брат. Балан Георги му дана, хуйта. Брат на мен го дава ти 300 милиона. Майко, брат, аз служам, брат. Той Георги, брат. Целя, брат. Той Георги направо да ни ограби кафета, брат. Аз не го разбирам, брат. Така му бързо. Не, бе. Тук съм. Брат, трябва да си тайма, брат. Какво стана? Не бях тук. Нищо, даде ми гадно. Бъбългъм. Ба такъв бългън. Дай най-накрая елата ми базата. Моля, за базата, вили. Кое бе да... Брат, там хуля, скъпи бременот, брат. Аз ти казах да не го даваш. Не го купа. Не. Давай, купувай! Не мога. Кой бе? Ба, вие сте бавни печели 4, майка ви теба, брат. Ба, Журе, какво си си? Треба, цели на топия лекс! Какво се ядосвате? Чакай да ти отключа. Уо! Брат, какъв лук, брат, дай скип таймър, брат. 16 лък, това добро е. Ба, вили, знаеш какво? Айде ми дай за този скъпия ти време, брат. Дам ти, сок се кола. Аха. 84 милиона. Негативно 36 милиона, допълно прави. Брат, не, това скам, брат, не. Ба, ли?
Брат, това е яко, това е добро за тебе, за мен не е. Ела се тук на филс машината, брат. Айде, ой, това е. На. Бате, купи го Ел една сам. пак. Това не е хубаво. Бате, бани ли сте? Брат, това не е хубаво. Ако е като моето, добре. Чао, пай, поне фарма. Chill, Чил, нека чики пой. Само да това бекона мисля да е. Chill, papi. Ти каша фюзна бекона, бе, ти си нормална. Да, се даде много хубаво. Фюз скипър ми трябва. Брат, не ми трябва да някой мутация спълни, бе. Чикратера, чикратера. Някоя мутация трябва да спълни. Това е последния фюз, който правя. Какво даде? Chill, papi. Аре, бе, дай му мутация, бе. Бих казал W сами. Брат, Chill, papi. Ето няма на фани, ето няма такива. Брат, това чил пъпия бах ти тъпото е. Сложи го за фюз. Шо, какво ще да даде? Не ми дига ти за бекон. Добре, айде. Май. Държи. Добре, Да си вземам парите, защото бяха да ми свършват. Въртиш ли лъки блока, жоре? да, брат, ти Джора имаш на едни от хуите брайнати майка и те някакъв път. Кой брейнрод, бе? Кой е? Хубаво има много по-хубави брайнати от мен, брат. Ти, че има вече много по-скъпи брайнати от мен. Само да скоро 4%, бе. Аре, бе. Дай фюз скипа. Сърцето, което ми се падна е 2,5. Не се падне. 11%. За кое, бе? За Economy са и то. Ма гледай да не го фюзнеш пак. Няма. Ба, ти си много тъпа викс, честно. Беше дал спонтации до. И беше голд, брат. Не. Ти си нормален. Все едно да фюзнеше сок са коля с 3 нобинита. Бе, да, бе. Ма, брат, много тъп беше това. Жал ще ти кажа, когато я отидеш на Брейсън. Аз какво майка. Бата, трябва ми два хубави бренда. Каркур и... Ела за ми една масичка от мене. Май имам. Чакай сега ще ти кажа. Имам една масичка, ела за ми. На втория етаж имам една маса. Аре, фюз. Ти кой си? Ти пара... Ще ми взимаш ли масата, бе? Кой? Ти? Не. Добре. Вземи още едно да имаш. Аре, няма да го даде това шибано нещо, бе. Това е взел само. Какво посна? Купувам телефон. Ба, викам, че посна нещо хубаво. А ти снима ли като правихме мутацията за бекона? Да, аз през това време стоя. Окей. Лоше ми вика, имам най-гадните работи, ма има е сок, брат. Ти ме сого, брат. Брате, сока 1,5%. Добре, че падал ми се какво? Ай, Не. брат, аз нямам брайнати хуй, които да мога да фил. Той видео има, брат. Има брайнати.
То май беше това от евента. Кой има заключи базата, бе, човек? Няма да ми влизаш да крадеш. Тебе, няма кръда, бе, брат. Излизай. Бате ядо. Ядо съм! Раш, ба, колко къмпаш. Lucky block. Добре. Раш, ба, Жоре, може ли да направиш едно нещо? Абе, Жоре, Трябва ти ми си един дал дин, кока, брат. Какво викаш? Не чух от себе. Трябва ми един гон за ребърт и ще ми вземеш хубавия. После и ще го върнеш. Пак не те разбера какво ти трябва. Един дон. Чакай, спри, иска да си купи един дон за ребърт и трябва да му вземеш този хубави и после да му го дадеш. Добре, бе. Нямаш ни грижи. Бата, трябва да ме някакво време, брат. Нямам. Виле, дай, ще даме сока, брат, за клям. Аре, идвайте, не отварям. Брат, Хуя ми е сок. там ти е сок. Ба, това е много по-гадко от сок. Аре, идвайте, аура. Ако има аура. Няко няма. Хура ми Янко. Себа! Иди. Да, снимам, брат. Няма да гледам. Аура. Кура Янко, брат. Да го беше отворил, като имаше лък. Да, Той има сега. Не, то няма. Има много тъп лък. Ба, каша ми яде, бакуго. бате, на мен го даде. Брата, но ти го такова, брат, много си тъп. И какво имам мигатито, брат? Бат ми ga тито, ти си луд. Три мутации. Слабо бих казал. Брат, 36 милиона, аз това го преебах, брат. То пич, да реши бъдната машина, която... Пак ти я вързи. Пах му майка. Аз да вързи я накажа. Абе, няма ли да даде фюз кип, бе. Ето, това беше вече от евента. Друго няма. Ми ще го отворя след утре, сигурно. Ако ми даде пак бекон и яйце, брат, това ще е много яко. Чакай, да видя. Под хотспота няма искаш. Те спрат. Той яйцето се прави без мутации, прави малко пари. Себа, ще те прибия утре. Ще те прибия. Покани ма веднага, иначе утре ще няма да харесат баща. Бе, Жора, ма биш от салаги. Не бе, връщам ти го е баунта. Добър има. Аз просто и така хора бих казал, че това беше добро. Така че това беше от днешния клип, така че ако поддържате канала, поставете лайк, искам банката, до нови срещи, бай бай.